Оста хора, аз съм Денис и ще правим един клип на Yu-Gi-Oh карти, както ви бях обещал. И нека да започваме. Това е Trap Hole. На бойното тесте, разбира се. Remove Trap. Гая жертва се една карта за нея. Виждате колко е в атака, надявам се да виждате, защото снимам с телефона ми. Millennium Shout 3000 в защита, обаче не се жертва карта. Shout Safeguard отново 2600, обаче пак не се жертва за нея. Финала. Тази карта не е от най-добрите. Значи трябва да изберете 3 карти, с които да играете цяла игра, ако я призовете, и другите хора. Повече не може да теглите. Това перо бива май всички карти капани на терена, не знам. Card Destruction. Хвърляте си картите и теглите колкото сте хвърлили, но различни. Storm Defense. Обръщате една карта, която е в защита, и я обръщате в атака. Magic Absorbs. Усилвате на някоя карта с 500 в атаката, мисля. Тази карта с дълго име. Усилвате с 1000 жизнените си точки. Jar of Greed, теглите една карта. Тази карта не може да я атакувате, мисля, някакъв такъв и беше ефекта, или не знам, някакво... Имаше някакъв ефект, но може и да я няма, не знам. Знам, че е силна просто. Това с дългото име, този вълк, виждате колко е в атака и в защита. Не е от най-добрите, но бива. Witch of the Black Forest има готин ефект. Меори дракон, китайско име някакво. Саманецко, за тази карта се жертва една карта, защото е много силна в атака, 2500. Фюжър. Прематуре Бореал, пак готина карта, силна е. Shift, сменяте си картите с един играч, мисля, че за един ход е с тази карта, или не знам, може и да е за цялата игра. Ново Card Destruction, Rio Kishin, ако не съм я показал, виждате, тя няма никакъв ефект, просто има силна атака. Хане, ефектът е, като я атакуват, картата, с която сте атакували тази карта, се връща в ръката на противника. Трите меча. Един заглушител е това на атаката, мисля. Мистичният елф с 2000 защита. Тази карта отново е с 2000 защита, доста силни. И двете. Маунтайн, планината, не знам какво прави точно, но я слагаш и се променя вида на игрището. Mystical Elf отново. Тази черна дупка убива една трап или меджик карта. Отново Хане. Ето го червен лок. Много силна карта. Жертват се 2 за него. Отново тази карта, която подсилва с 1000 жизнени. Тази е като Shift, Soul Exchange. Пак се сменят карти. Ту на алигатор, тази е отрисуван, тази карта. Отрисуван свят. Само тогава може да я призовете. Magic Jammer, това отново е заглушител, обаче на някоя карта капан. Кавалеркия. Тази е Fusion карта. Трябва да V-Time Magician и Baby Dragon, за да се получи. Nobleman of Crossout. Синеок Дракон. Но отрисуван е тази карта. Трябва да имате рисуван свят, за да я призовете. Единия ми синеок. И ето го и другия. Имам 2 синеока. Супер. Dark Hole, черна дупка. Ново, която убива всички карти на игрището. Pot of Greed,
теглите си две карти. Millennium Shout, Tribute to the Doom, Man-Eater Bug, има готин ефект, Relinquished или Reclamation, не знам, ново черна дупка, ново перото, Лабоко, Бъстър Блейдър, две карти се жертват за нея, много е силна. Тази карта не знам дали е истинска, но не знам. Тогосоген, контролер, неговата парола е ляво-дясно АБ. Може да си вземете карта от своя противник. Зомбайра, Magic Absorb отново, Pot of Greed, Trap Master, като я убият ефекта е да убие една трап карта. Wall of Illusion, чрез тази карта и една флейта, която скоро ще видим, може да изтеглите 3 дракона от тестето ви. Отново трите меча, Premature Boreal отново, ново заглушител, Monster Reborn, Hyozen Reel. Мисля, че две карти се жертват за него, но не съм сигурен, защото е 2100 в атака и 2800 в защита. Judgment, една карта се жертва за него, 2200 в атака. Remove Trap, ново Man-Eater Bug, Curse of Dragon, мисля, че се жертват една карта, но може и да не се жертва, не знам. Battle Ox, мистичния клон, вижте отдолу какво прави. God of First Night, жертва се една карта, мисля, че минахме един път. Monster Reborn, мистичния домат. Неговия ефект е, трябва да го убият 3 пъти, иначе не умира. Soul Exchange, Dispel, ново мистичния домат, ново Jar of Greed. Ето я флейтата, за която ви говоря. Много е силна. Казах ви какво прави. Dust Tornado, Pot of Greed и Real Kishin. Имам още карти. Ето ги и тях. Тези около 250 карти, може и доста повече да са. И тези виждате много са. Може да се вижда тъмно, защото е късно. Тези карти. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Пишете в коментарите, ако ви е харесал бойното ми тесте. И чао, ще се видим в следващия клип, който ще е други ден, така се разбрахме в последния ми информативен клип.